BlackBerry Pearl е още един смартфон на RIM, който може да намерите в България. Моделът е 3G 9105, който бива определен като наследник на 9100 заради безспорната прилика между двата апарата. Единствената видима разлика е клавиатурата. Ако при по-стария модел 9100 тя е типичната за повечето BlackBerry модели QWERTY, то при 9105 клавиатурата е съвсем обикновена T9. За потребителите, запознати с дизайна на BlackBerry, ще има още една приятна изненада. Смартфона е доста компактен. Тежи едва 93 грама. Резолюцията на дисплея е 360 на 400 пиксела. Операционната система е BlackBerry OS, като разполагате с 256 МБ RAM. В основата на контрола е сензорен навигационен бутон, като в горната част на апарата се намират още 3 капацитивни бутона за музикалния плеер. Там е разположен и така наречения Mute бутон, чрез който се заключва и отключва клавиатурата. Интегрираната камера от 3,2 мегапиксела с LED светкавица, аутофокус и възможност за запис на видео. Сред текстовете не отсъства навигация, Bluetooth версия 2.1, възможност за достъп до Wi-Fi, microUSB версия 2 и 3,5 мм жак за слушалки. Имате още видео и музикален плеер, както и всички стандартни приложения в органайзера. Цветовете и качеството на образа са много добри. Апаратът има слот за microSD и microSD-HC карти с максимален капацитет от 32 ГБ. Смартфона се предлага в богат избор от цветови варианти. Може да избирате между лилав, черен, розов, червен и бял. Батерията е с капацитет от около 5 часа в режим на разговори, 5 часа и 50 минути в 3G режим и до 432 часа в режим на готовност. Цената на устройството с абонамент към MTEL е 699 лева. У нас може да бъде намерен на цени от 600 до 800 лева.